Здравейте с Easy English BG. Днес ще вземем урок 8. How much, how many. Как да питаме колко на английски правилно и лесно. How much, how many. Как да питаме колко правилно и лесно. В този урок ще научиш кога се използва how much и кога how many. Само да ви припомня, ако харесвате уроците и желаете безплатно съдържание да учим английски заедно, може да се абонирате за канала. За още безплатни уроци може да посетите нашата Facebook страница. Линк в описанието под видеото. Благодарим ви. И сега нека продължим с урока. Кога използваме how much, кога how many? Въпрос. За какво се използва с няколко примера. Започваме с how much, не бройно. Milk time. How much milk do you want? How many? Бройни. Eggs, pens. How many eggs do you eat? Ако желаете още примери, напомням още веднъж нашата Facebook страница Easy English BG. Търсете в търсачката. Също не забравяйте да се абонирате за YouTube канала, за да не изпускате още безплатни уроци. Благодаря. Сега нека разгледаме често срещани грешки. С how much, how many. How much apples? Колко ябълки? How many apples? Трябва да кажем, не how much. How many money? How much money е вярното. Не колко, не как пари, а колко пари имате. How much money do you have? Не how many money do you have? Например. След като разгледахме чести грешки, нека сега направим едно упражнение. Попълни празното място. Моля, попълнете вашите отговори в коментарите под видеото. Благодаря. Ще прочета всеки един коментар и ще отговоря дали сте отговорили вярно или грешно. Ако желаете още упражнения, линк в описанието към нашата Facebook страница. Благодаря. И така, време е за верните отговори. На въпрос 1 в упражнението пишем how much. Въпрос 2 пишем how many. Въпрос 3 отново how much. Въпрос 4 how many. Това беше за днешния урок. Абонирайте се за още уроци в YouTube. Още обяснения на урока в нашата Facebook страница. Линк в описанието под видеото. Благодаря, че бяхте с Easy English. До следващия път. Успех на всички! Надявам се, че съм бил полезен.